Това е център за деца с проблеми в развитието. Деца, които имат детска церебрална парализа, синдром на Даун, епилепсия, аутизъм и различни генетични заболявания. Деца, за които една крачка е огромно усилие и огромен успех. Деца, които могат да се смеят, но го правят рядко. Не за друго, а защото не знаят как. Има дни, в които родителите на тези деца са безкрайно уморени и дни, в които вярват, че техните деца ще бъдат един ден като всички останали. Трябва само много труд, много обич, много кураж и много надежда. Ти можеш да им я дадеш –